На 30 юни 2005 година в град Асеновград стартира Асеновградски форум. Негов инициатор е доктор Александър Отонов. Асеновград бе представен от доктор Отонов чрез една ретроспективна колекция от картички и снимки, 100 на брой за периода от 1908 година до 2005 година. Основна идея е да се пропагандира историята, бита и красотата на града. Запознаване с безценното културно-историческо наследство на музеите, църквите, манастирите и параклисите.
дайте по един палец и се абонирайте.